Добро утро, младежи! Днеска стартираме с поредна сага, която трябва да разрешим, тъй като буса обиколи една камара майстори и никой не може да се справи с проблема, който има. Едните казаха, че няма проблем, другите казаха, че има проблем, но не искат да го оправят. Сега сме взели решение да се свържим с Иван Иванов. Взели сме решение. Радо, който първоначално прави буса, се свърза с мене и каза, какво става, нали, що не го правиш това нещо? Викам, човек, тук в София не мога да намеря читави майстори. Оттам се заговорихме за Иван Иванов. Викам, ти познаваш ли го? Той вика, не, но Гено го познава. Свързах се и с Гено. Гено ме свърза с него. И сега, пак по-български, нали? Тос познава оня, оня познава третия и да се свържиме с човека. Това нещо го правя с цел само и само, за да мога да заснема, нали, какво се случва. Сега му звънкам да ми прати локация, разтоварваме буса, палиме го и газ към сервиза. Ако ми вдигне, нали? Обикновено, когато снимаме, така става. Обаче пък имаш много интересни картинки на телефона. Нали? Да. Това няма ли такива? Не. Еми, явно умиралата човека. Сега, ще отим да видим майсторите, какво правят по къщето. Аз знам кой знае къде се намира гаража на Иван Иванов. Кой? Нашия добър приятел Любо. Не бе, той има и друг номер, с който мога да намеря и в интернет мога да напиша къде му е сервиза. Въпросът е, че иска да говоря с него, да му кажа, че идваме и че ще го снимаме. Или че поне искаме да го снимаме, да си даде разрешението, защото те хората може да си мислят, че аз и така си ходя наляво и надясно и си снимам то си оня, ама то не е точно така. Единствено с Гено така стана. Ама Гено е някъде много надалеко. В смисъл, не може да се засечеме в Калфлад, примерно. Докато с този може. И затова искам да се всичко както си трябва, нали? Да са се съгласили, че участват във видеото, не после да търсят с частни съдия изпълнители точно, да се отказват. Точно това ще я да кажа, да не стане като с филма на Любо Жечев и Вили Михайло, където му е дал съгласие и точно преди премиерата на филма бил се отказал. Е, това най-малкото не е мъжка постъпка. Ами да. Сега той си е помислил, че не може да се изопачат нещата, което във видеята ти знаеш, че може да се манипулира. По принцип, да, така е. Но ние видяхме, когато пък той си беше в исторически парк, че когато той говори нещо, всички го снимаха. Да. Тоест, разговорът го имат и те, имах си го и той. И другото, което е, че Михайлов продължава да твърди, че е манипулирано и каза, че със същите кадри, които са от филма, той щял да разгърне тази история и да я покаже в... То да кажем не в истинската, ами така както те го виждат в исторически парк. Аз не мисля, че Любо ще е вземал пари от някой да го е направил. По-скоро иска гледаемо, защото той си е ютубър. Та, по-важното е буса. Отиваме, разтоварваме буса, палим и заминаваме. Но преди това, както казахме, майсторите да видим. Да. Хайде. Нямам представа дали знаете откъде е това, но тези ябълки ги бяхме показали в един епизод и тикви, които са ни от Илянка. Това става вече колко, може би над седмица си седят тук в колата. Сега понеже колата отива на сервиз, че ги разтоваря. От 5 дена седи новия ми компютър в Peugeot-то. Певчо ме пита какво става, върви ли компютъра, викам, братле, не съм го разтоварил, още вика ще му изкараш хардовете от тия дупки тук.
момента разтоварваме и се ориентираме да ходим към сервиза. Още не ми е звънал банката, но да се надяваме, че ще ми звънне. Само един адрес да ми пратиш на, на Viber-а и сега тръгвам към тебе. Добре, само искам да те питам, понеже си имам YouTube канал, че мога ли да снимам, как ти го доставяме така? Добре, като дойда ще видим дали е удобно или не. Добре, тръгвам към тебе да знаеш. Мерси, чао. Така, чухме се, човека вдигна, заминаваме. Тъй, човека се свърза с мене, даде ми адрес, тръгваме, буса не иска да запали. Няма ток в акумулатора. Пусна го на заден, запали, тъмън тръгвам напреден и изгасна. В смисъл, явно не му подаде достатъчно газ. И сега сме, ето къде е за това дередже. Това нещо няма бутане. Ето къде се окупахме. Аз се окупах. И сега чакам Кали да видим дали може да се навре. Ето къв тая пролука да ми даде ток. Добре, че акумулатора поне от тая страна. Уф. Само красиви работи. Тя вече беше тръгнала, сега я върнах от пътя и така. Сега ще видим кабелите дали са при нея. Е! Още малко де. Е, това е положението на Хондата след 10 посещения по сервизите. Дай още малко, няма какво да направим. Положението е такова. Ето. С малко не стига, другата клема още по-далечна. Виж колко е влезнала. Шишо! Пробай 10 см напреде само още. Добре, значи май ще стане. О, приключения, приключения. Буса вече е запален. Разкачаме кабелите. Крайна сметка, тръгнахме. Ще стават нещата, няма страшно. Така, човека го нямаше тука. Оставили сме колата. Момчето, което прие колата с протоколче, беше много окей. Обърна внимание. Сподели някои подозрения, които и аз имах, че може би са биелни лагери, което ще бъде малкото зло, така се каже, но каза, че абсолютно нищо не може да ми каже преди да се направи обстоен преглед и така. Казаха, че ще имат много работа, ще я погледнат и като има някакви резултати, ще се свържат с мен. Общо взето, кръстим се, занесли сме в най-добрия сервиз в България, мога да кажа, защото ние сме в столицата. Ако тук не са най-големите професионалисти, не знам къде може да са. Това малко не прозвуча добре, защото Гено пък е най-добрия професионалист и не работи в София. Както и да е, много приказки, пак много съм се превъзбудил, пак не знам колко ще ми удрежат главата, но буса трябва да се направи. Седнахме с Кали, мислихме го,
дали сме адски много пари, буса адски много ни харесва и колкото и да струва, решихме да го направим. Нали така, Шишо? Да. Хванала се за главата малко, ама няма какво друго да сторим. Сега. После да не го зовем Мобиле БГ. Ами то Мобиле БГ може и да го зове, стига да е Дръж направено, нали? Дръж не да пребеме някой, защото е и опцията с добавката и айде на някой друг да му запалим главата, я знаеме, но ние не сме такива хора и не искаме да правиме подобни неща. Сега, сменяме рязко темата от буса и кажи къде мислиш да отидем. Младост. Младост ли е? Младост е. Така, отиваме в Младост да си купим омекотителна система за новата къща, тъй като Наско с климатиците, който ви е познат от клиповете климатиците, каза, че има там фирма, която, от която се е купил омекотителна система и е супер доволен. И тази омекотителна система не струва 10 000 лева, а струвала около 1000 лева. Сега, ние отиваме с фотоапарата, влизаме вътре. Здравейте, ние сме Дидо и Кали, живеем в гората, искаме да вас снимаме. Може ли да ни обясните, да ни консултирате и ние да заснемеме? Не е платена реклама, не е спонсорирана реклама, даже не ги знам къде са, даже не знам дали няма да има вътре някоя кисела леличка, която да каже не, абсурд! Но, отиваме и ако купим нещо, купим. А ако не, ще ви кажем, що не сме си купили. Готови сме да отделим около 1000 лева от бюджета, тъй като омекотителната система пази електроуредите, пази бойлера, за който дадохме 700 лева, пази перални, пази душ батерии, абе всичко пази. То за нашата пералня в случая няма особено голямо значение в интерес на истината, защото тя до сега е била ползвана секунда. Добре, говориш ли? Здравейте, обаждаме се от куриерска фирма. Да. Така, звъннах от Спиди, трябва да си ходиме, да минем и оттам, така че първо отиваме през... Знаеш как се казва тази фирма? Да, пуснала съм си навигацията. Тя е близо до квартирата. Добре, айде. Айде. Пак много приказки, ма не знам, развълнувал съм се. Ще ма извинява ти. Така, успяхме да заснемем човека. Беше разбран, обясни ни. Въпросът е, че малко финансово скочихме нагоре. Нагрубо ви го обяснявам. За нашата къща, за потребление от 4-5 човека, 1800 лева. Ние за в момента сме двама, но нали с тенденция, че някой ден ще сме повече. Деца, вика, ако не дойде някой на гости... Любчо. Любчо, Любчо. Миро, Люси. Да. И остана да спят вкъщи. Да. Трябва да сме се презастраховали. 45 литра водосъдържател, американско захранване, плюс система от 3 филтъра, 1800 лева. И, абе около 2000 лева, защото нали, там човека ни обясни за един байпас, след като спряхме камерата, че реално трябва да направиш байпас, за да можеш да с кранове да пуснеш водата да върви, без да ми преминава през омекотителната система, за да можеш да я вземеш и да си я отремонтираш в някакъв момент. Това като план Б. Мисълта ми е, че там само 3 крана са по 15 лева, са ти 45 лева, да. Някой друг фитинг, това нова. Тръбим ръби. Абе, двойка. 2000 лева. Нали, ако си го правиш реално ти, айде, в най-добрия случай 1900 лева. Ако го правят те, казаха, че... Може би още плюс 1000. Еби не плюс 1000, ама 3-400 лева каза, че е за включване. Лева е за... За, труда. За труда и още толкова за фитинги, тръби и така нататък. Та, ако ви е интересно, на какво сме се спряли и какво точно прави омекотителната система, може да станете членове на канала. За тях ще има пълния разговор с хората в магазинчето, ще дадем обратна връзка къде е и ще покажем работи ли, не работи ли. За вас просто ви казваме, че сме се спряли на омекотителна система и просто не знаем дали ще можем да си я позволим. Така че, за да можем да си я позволим, станете членове на канала. Сега не знам на къде ще продължи този епизод. Измислихме на къде ще продължиме, както ви казахме, от Спиди ни звъннаха, така че отиваме на Спиди. И малко по-късно в епизода Шишкейро каза, че ще направим боксинг на това, което си е купила, ама не ми казва какво си е купила.
И това мен ме притеснява много. Ма както и да е. Избрал съм си, обичам си я. Търпя си я, както виждате. Не винаги. Как така, ма? Не винаги. Понякога избухваш. Е, да, но то това е част от процеса. Да, да, така е. Само да ви покажа. Трима човека чакат за спиди. Спрели сме като чубани газания на платното. Тук направо става зверски трудно за живеене. Поне на мене въобще грам не ми е по вкуса. Искам да направя така, че да си живея в гората и да не ми се налага, или поне да сведа идването до града до минимум, защото от мен това нещо, да нямам къде да паркирам, направо ме побърква. И всички знаят, че това е голям проблем с паркирането, и всички стоят гъз до гъз, без да помислят някъде. Значи много интересно е това в едно предаване на Киро Брейка в комунизма. Когато на две семейства имаше една кола, това ви казвам, защото не всички имаха коли. Примерно ние сме били сами четиричлено семейство с една кола. Пред всеки блок имаше огромен паркинг, на който децата ръртаха топка. В момента в едно семейство от 4 човека имат 5 коли. Ние с Калина сме двама човека, имаме 3 коли и пък няма къде се паркира. Оплаквам се с паркирането, човек. Да. Че се строи и, нали, идва дигата, после си плащаш и като си платиш, къде отиват тия пари, какво става? Нали, тук няма да спреш, там няма да спреш. Не е ли това идеята на 21 век да си улеснен? Да спреш пред магазина, да си влезеш както го правят примерно в хипермаркетите. Спираш паркинга, влизаш, пазаруваш. Не знам. Не върви на добре този свят, според мене. Това ми е мнението по въпроса. Колкото и да е негативно. Може да кажете вие какво мислите долу в коментарите. И сега като приключиме тук в Спиди, може би ще отидем да видим и за входна врата, която трябва да си купим за новото къщенце. Тук видяхме просто по пътя на две места, че продават входни врати по младост, така че може да скокнем и да си изберем една входна вратичка. Да, това е. Ето Жешкейро пристига. Това ли е? Да. Кой е това? Не отвори. Не мога, кажи ми. Не отвори, дай. Сега ще шумулкам с това. Не, хубаво, значи ще го отворим вкъщи. Добре, аз знаеш какво викам? Да минем да видим за врата. Да, и тук има. Айди някъде караме, където има. А колко време ще струва това за изработката? Около месец и половина. Два. Ого. Така. Не, оттам не ни. Влезнахме в първия магазин, който ни даде, нали, в Младост 4. Интекс, хората бяха доста така адекватни, само че вратите се оказа, че не са ни по джоба. Входна врата около 2000 лева. Нали, сигурни сме, че ще е хубава, обаче просто 2000 лева за входна врата не можем да си позволиме. Та, имаме някакъв ориентир, че около 1000 лева струва PVC врата, нали, хубава с термопанел. Сега ще минем и през още едно място и ако и там нещо цената ни устройва, направо си отиваме вкъщи и там ще видим как ще продължим. А, и още нещо, че не е само цената, ами изработката на една врата отнемало от месец до два, което нас абсолютно не устройва. Ние искаме всичко да е за вчера, както знаете, така че абсолютно тия интекс не са нашите хора. В случая дори отвора за вратата нямаш как да пасне, защото те искат широк отвор. Не, с по-евтината каса, която нямала прекъснат термомост, можело да стане. Но с тази, която е хубавата каса, няма как да стане. А, тази? Да. Ей тук, как се казва това? Адоре. Адоре. Врати, паркети. Значи аз може ли да си влязам в тъм както? Да ми можеш, шишо, ама ето на, влизаме. Здравейте. Здравейте. Търси ми входна врата до 1000 лева, имате ли? Не. Не, всичко е скъпо. Да. Добре. Добре, да си влязам. Окей, благодари ме. Всичко добро. А по принцип, може ли да стане сега се вземи или трябва някакво време за изработката на лаптопа? По поръчка. По поръчка. Колко време?
два месеца. А стандартна врата 90 отвор, колко би струвало горе-долу? Ами, за къща или къща? За апартамент? За къща около 3000 лева. Да. Добре, много ви благодаря. Всичко добро. Така, видяхме се тук с агентите и ние сега пак отпрашваме на някъде. Къде отиваме, любов моя? Да търсим врата. Отиваме да търсим врата, защото трябва да затвориме тая къща, поне първия етаж, защото си е студено. Къстия, бе? Ебе, колко ли спърнеха тук? Не, не, имаха някаква стълба. Нали ти казах, че кутийката на интернета беше отворена? Може би е това. Чакай, че се оплаши. Как каза Буклук? Сега ще ги видиме. Та отиваме за врата. Той то. Айде, ако си харесаме, ще я видите. Тази, бялата. Какъв цвят гоните горе-долу, за да знам? Мене интересува цвета, интересува ни размера. С касата трябва да е 91 макс. Любов моя. Кучето ли? Кучето. Така. Кажи какво стана сега? Ми, ние ли ние сме някакви супер кривите хора или нищо не може да си харесва? Ми да, врата за 1000 лева, човек, и буквално ми изглеждаше като за 3-4 тая врата. Ми, сега сме... Тази два пълна също не изглеждаше като за два пълна. Сега сме в практикер да видим какво има тука. Така, само да кажа, купуваме си рогов сифон. Ей това нещо, в момента е намалено. И на същата марка, долен сифон. Изхода просто му е отдолу, е така се монтира. Така, този в момента е от колко? Този от 40 лева на 25 лева. И този от 34 на 26, а този от 43 на 30. Не съм сигурен, че така е. Ей, там е. От 48 на 36. От 48 на 36, почти 50 лева. А защо да не е от 25 на 33? Защото голямата намаляват на малката. А, да, да. Не, аз мисля. Ох, боже, шишо. Ето го сифончето. Две такива вземе, един рогов. Надито го е простено. И тук имаме ваничка, валя. Ваничка, валяк и кофичка с латехче. Отиваме за лапа и шкурка. Да, чакай да покажем го. Е, много яко е. Така. Сега, ние дойдохме за врати. Излезнахме от вкъщи като цяло за врати. В момента часът е 6. Айде ме шкера. Часът е 6, ни врата, не си купихме, но изхарчихме 200 и кусур лева и бяхме на косъм от това да изхарчиме 1000 лева, тъй като си харесахме полулеи, които са от 250 намалени на 160. Тоест трябват ни 4 полулея, ама все пак консултация трябва да направим преди да ги закупиме. Какво си купихме за 200 лева, шишо? Купихме си боя. Ето я. И сифона. Сифони за баните. Нощчета. Макетни нощчета на вюрт. Да, ваничка. Ваничка и валяч. И такова, което да не мием ваничката. Да, презервативче за ваничка сме си взимали. Всичко 200 и колко? 250 лева. А, да, 217 бе. Той са стотинките 46. Прибираме се. Да, отиваме да едем дюнер. Мадам, какво е това? Това? Храна. Дюнерче? Да. Айди да папкаме. Айде. Ле, идиот. Ей го да и другия. Защото двигателът е топъл и седят отгоре. Този ще къде намича. Като Батман е и така. И така са сушите. Така, да си взема и новото компютър, картичка, ама трудно ми е да снимам. 7 часа,
Време за джуниори. И малко по-късно анбоксинг. Ще ви покажа компютъра и Кали, както каза, че има една пратка за показване. За да може да приключиме това видео и тя да си го обработи. Шишо, тук сто неща, бе. Така, хапнахме и обещания анбоксинг. Ще асистираш ли? Да, ще асистирам. Сега ще ме питаш какво е това, нали? Та-дам! Коледа е следващия месец. Искам само... Първо го извади, после говори. Искам само да видим дали е толкова голям, колкото го бяха написали. 5 метра, ма не, не са 5 метра. Те са 5 по 5. 5 по 1. Не, не, това... Това е 2 метра. 2 метра, да. Скоро. Добре. 3. Колко пари е това? И сега ще малко ще отворя да видя. Ти ли си го слагаш? Може и така да се окичим. Да. Ето. Така. Тук има... други играчки. Те са и такива. Снежинки. Снежинки, да. Снежинки, които си имат и връвки. Ще ги връзвам. Освен снежинки има и еленчета. Мечки няма ли? Има Дядо Коледа. Да. Ей, виж! Има чорапчета. Да, и всякакви е такива. Това са стикери. Стикерите ще ги отваряме като украсяваме, защото сега няма къде, но едните бяха много, много хубавички. Какво е това? Еми трябва да отворим да видим, аз откъде да знам какво съм поръчала. Не помня. Това пак са стикери? Не, това е нещо, което по-нататък ще се разбере какво е. За Коледа са някакви работи. Ти нали щеш да ми асистираш? Аз не мога да ги отворя. Аз държа турбата. Добре. Да. Това ще го разберете по-нататък. Това стикери. Да. Това? Това също, ама това е за тук. Това също е за там. Това са такива, които ще си ги сложим в вазичка. Сакси. Да. Това също е стикерче, което се лепи на джама. Това мисля, че също, по същия начин. Да, тези са с Весела Коледа. Тази година съм се сетила по-навреме. Това е гирлянд.
Ало, ти виж как е смачкано. Ало, лошо. Нищо, ще се оправи. Нали така? Ма те вътре са сложили такова, нищо му няма. Добре. Още гирлянди. Те са като тези, само че жълти. Да, още такива за вазичка. Ти казала ли си, че си купила елха? Не съм. Още лятото. Не е вярно. Миналия месец. Те ли? И сега като ходихме с дидо в магазина, елхата беше с 30 лева по-скъпа, отколкото преди месец. Очаквам към Коледа да стане над 200 лева. Така че ви подсещаме отрано да си купите коледна украса. Е, ние какво сме направили ноември месеца? Подсещаме хората. Така, това е едно органайзърче. Тук не знам какво има. Тук има още стикери. Къде ще ги наредим всички дядо коледовци вече? Всичките дядо коледовци. Имаме големи прозорци, Шишо! А, това е за качалка, просто исках да видя как точно изглежда. Нямаш ли снимка? На живо исках да я видя. Имаше нещо, ще видя в поръчката как трябва да се наредят. Какво ще редиш тука? Ами най-вероятно шалове. За шалове оставам. А, виж ко това какво е красиво. А, това вече е хубаво. Ето. Е, те свършиха ли? Да. Е. Връщай ги обратно в турбата. Няма, няма. Тази къща няма място за нас. Ти купи един чувал коледна украса. Спокойно, дишай, дишай. Аз съм купила украса, защото... Защото си луда. Ела така. Къде са те с работи? Имаше едно такова с 2025-та. Няма такова. Не съм видял никъде. Е, това само не сме показали. Е, то не е само това. Ние нито едни стикери не показахме. Е, как? Аз показах. Тези са с дядо Коледа. А тези са с Еленче и дядо Коледа. Да. Ма, тук има 10 броя, бе, човек. Да, бе, Шишо, ние имаме прозорци. Ние даже и на прозорците на бъде ще залепим. Да, браво. 25-та няма. 100% е тук някъде. Е, може да е в това? Може. Ама предлагам да не го отварям сега. Просто така ли, съвсем скоро, след да. Това видео, ние ще украсяваме елхата. Ти ще украсяваш елхата, защото аз съм до никъде с къщата. Ние, ние. Ние, ние, да. Къде, къде сега ще стоят тия? Аз сега ще ги оправя. Да. Добре. Дай да ги прибираме. Тук ли ги прибираме или къде? Не бе, аз ще ги прибера в друга труба и ще ги занеса в гаража. Ама аз искам анбоксинг да направя. Да. А, може да ги сложа в кашола на компютъра. Да, ето виж каква идея. Само да покажем тези стикери, искаш ли? Нали ги показах. Не, не си малко загадка да има. 7 минути разпочахваме с стикери, човек. Какво се ще кажа? Съдържанието е под всяква критика. Дядо Коледа. А, различни са? Да. Снежен човек. Аха. Елхичка. Е, много са яки. Къщичка. Това ли? Да. Аз мисля, че са повече, бе. Е, не. Ма са по-плътни за това, така излежда. Е, да. Супер са, какво? Да, да, да. А, ма те всеко едно си го късаш и си го слагаш. Да. Ето тук имаме такива. Това са снежинки. И още снежинки. Да. Абе, китайска работа, но всякъде са еднакви буклуци. Нали? Ами да. Аз ще ги прибирам тук на едно, защото няма смисъл да сме различни. Значи тук, че може на стъкло, на огледало, на метал като хладилник и на плочки може. Забранено е на
стени, такива мазилки и така нататък. Да. Еми, то е ще повредят мазилката, да. Логично, ама като за малумните са написали хора. Да. Ние казахме ли на хората какво друго си купихме? Ами не, аз искам да ги покажем тези неща, защото те са много важни, които си купихме. Исках и да кажем ценово колко струват. Ами, може ти ще ги вземеш. О. Докато аз прибера тук. Тук липсват малко кадри, които трябваше да ви покажем, обаче понеже Калинка е голяма хакерка, ги е изтрила, затова продължаваме видеото без кадрите. Той то. Чао, чао, ама няма чао. Сега сме тук с Миро. Тук пораженията. Няма стъкло. Майстора, що няма стъкло тук, бе? Защото има малко бас. Ядай. Какво? Какво тя? Наркотиците, кър. Така, спряхме малко, баса е добре. Хареса ми много. Заслужава ли си парите според теб? Еми аз не знам точно колко са парите, ама знам, че са над 1000. На мене ми идва в повече това нещо. Ти си някакъв джалатин. На мене моето си ми харесва. Ма добре, че не съм ти сложил така, защото ще да я обърнеш хастара много бързо. Ела, те разведа из моето и мене. Не си идвал отдавна, да кажеш после. Трябва да взема лампата. Да, вземи. И така, с нашите любими гости, приключва нашата вечеринка. Любов моя, обаче аз знаеш ли какво забрах? Мини толкова много анбоксинги. Не анбокснахме това, което си взимахме от практикер. Да. Ти утре ще го направиш ли това да завършиш видеото? Ема, хубаво е. Хубаво е, така е, обаче не обещавам. Ама ще го направиш, нали? Добре, кажи чао и по някое време, ако го направиш, го вметваш и тука. И сега кажи чао. Чао. Благодарим да подкрепят. Кака зако? Благодарим за подкрепата и до следващото видео. Майстори, не са бъзи към жената. Няма. Съжалявам. И още помня днес думи, дет ми ги каза. Какви са те, бе? Тя ли? Не, ти ми ги каза за нея. Да. Да нарежа кекса. Отивам, отивам. Ще хапнеш, нали? Ей, то с кекси на тези хора го пробута и още имате, е ли? Харесва же. Харесва му? Ма, що бе толкова супер, цял ден го ядеме. Ай, чао. Няма. Чао.